Днес разбивам мита, че обшивките Sofit са само за красота. Това е Sofit. Да, красив е, но основната му роля е функционална. Много хора мислят, че Sofit е просто декоративен каприз. Но истината е, че без него покрива буквално страда. Влагата прониква, дървото се руши, а насекомите си намират нов дом. Ето и няколко важни функции на нашата система. Осигурява вентилация под покрива. Предпазва конструкцията от влага, сняг и животинки. Придава завършен и поддържан вид на фасадата. И да, изглежда страхотно, но това е само бонус. Така че следващия път, когато чуеш, че Sofit е само за красота, помни, че зад естетиката стои инженерна мисъл. Направо влез в devorex.com.